какво стана? Този пак припадна. Вижте тази странна история с още по-странен обрат. Мишка и чудовище бягат пак от един луд учен чудак. Мишката и чудовището. Лакърстин иска чудовището мозък да има. Олга винаги е отекчена и ленива. Докторът си е направо луд. Хайде, стига с приказките вече. До тук. Мишката, чудовището и мишката чудовище.